на света. Старосик ми па е дебле сполина, дедел мане ке го деча ја. Дел велко гали е млачи, лако русо шипе керел милони. Најкрасива е тя сега, мојата пораснала дъщеря.
Джам, трусичко да са с бъдни линги. На никой нищо няма да кажа. За напред ще кажеш. За напред мога да кажа да бъде благословени и да бъде здрави, живи, да спечелите много пари и най-вече да се покаяте, да намери спасението. Чай, лачи го. Thank you.
Thank you.
Има и нещо по-хубаво от това да се чувстваш ценен. Видел, смятаме, че това е най-важното. Тук можеш да разчиташ на мотивиращо заплащане. И признание. Здравето ти винаги е на преден план. И допълнителната здравна застраховка го доказва. Каско. Ей, ме тама, калас мангесира, одак и дяхне. Кама сарелка, не са барка. Соки манге сачво де? Каде ти се сачне? Ти место. Дай, ли не да делала, шаши. Але,
Ale sa bilo má 60. Moká kola zelaj, sumi taj 10 leva. Da ki vor delala. Možeš delala 50 leva. Aj če pije. Če pije, kad je čar. Ne bi Stanka delala 50 leva. Kakale me babata, me čaki prababa. Ek lini, ek bikini, tek fanelka. Макако пешо сделала 40. В Англии копал делала 50. А что? Какая ли гина дела, пешоски? Тарбады порутявил. И рупа дела 20 или часа. Дека коле пурека козда, мамичко. Радус, коле пурека козда. Мама, хала кус? Ме пяко сестро делала 10. Много майна пиеса. Дека ти? Де ти Мария черпи за? Мо како Коля сделала 20. Ти си на мене по-голямото злато. Като тебе злато няма, дядо. Пожелаваме чакай най-доброто. Най-здравото. Най-хубаво семейство. И най-вече от Девлеско друг да следи здесь. Да си с Бога, докато живота ти премине в този свят. Заповядай, дядо. Тъде пандалък. Ач. А старлак е бала да им е подхандала. Къде ту? Давала е паричка. Та е люмич, як е хванила да й го зада. Да е жива и здрава поичка. Я еще делала 30 лева. Пак медиатор и камера.
Са сте вестител ме даде са. Айде, айде, канарите са малки. И клещичка на чакни. Радост, радост. Вер нещо си.
Thank you.
We'll be right back.